Hello everyone, in today's video we're going to learn Bulgarian through stories. The translation of this text you can find on my website bulgarianwithlily.com. Chapter 1. Дядо Иван и баба Мария. Глава 1. Познавате ли дядо Иван и баба Мария? Живеят в една малка къща в планината. Децата им са далеч от тях, в големия град. Те трябва да работят и да изкарват пари, за да се грижат за своите деца. Дядо Иван и баба Мария имат 3 деца, 2 дъщери и 1 син. Едната им дъщеря се казва Ани, а другата Моника. Синът им се казва Станислав. Ани има 2 сина, Георги и Иван, а Моника една дъщеря, Петя. Станислав все още не е женен, но от 2 години си има сериозна приятелка, с която живеят заедно. Дядо Иван и баба Мария имат малка градинка, в която отглеждат много плодове и зеленчуци. Имат много вкусни български домати, които не можете да намерите никъде другаде по света. Внуците на дядото и бабата не идват много често, само през лятото. Много обичат да помагат в градината. Това прави дядо Иван и баба Мария много щастливи. Това лято Георги, Иван и Петя отново са на село и са готови да помагат на своите баба и дядо. В следващия епизод ще ви разкажа още за живота на това прекрасно семейство.